Здравейте хора, сега ще играем ковдиката. Първо да ви покажа. Ето я. Пасеме. Ето така. Пускаме малко музика. Ето така. Ето и Боби дойде. Нещо вика. Тън, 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 тън. И сега. Сега ще правим интересни неща. Ку-ку! И гледайте сега хора. И няма повод. Е така. Интересно ли ви е? Но право ми е много забавно. Гледайте. Еба си кеф. По крака, по крака. Гледайте хора! Убиват ме! Спазваме! Вижте, направо ми нападе на сол. Я гледайте. Направо ми разката живот. И сега ще му отмъстя. То много се засилва. Трябва да чуете музика. Бас и скок. Правим бъхоп. Я, нали ще мога пак? Какво се чува така, бе? Хора, това ми е първият клип на тази коза. Аз нали съм с Weird коза. Глед. Бам! Малко задни къчове. Къчове! Гледайте! Джу! Така. Хедшот! Тия много викат нещо. Хе-хей! Много ми хареса така да му правя. И хора... Чакайте... Да намаля малко мюзика. Ку-ку-ку! Ето гол. Града вкарах. Ударихме с градата. И сега... Ще следиме топката. Хей, колко съм добър! Ако искате още клипове, мои любими абонати, да, пишете, я гледате, направо се... Паднах по гъс, паси якото стена! Аз съм Weird коза! Има някаква бамица пред мене, Тя е... Много ме кефи така да правя кълба. Хора, гледайте, хоп. Хоп. Паднах по очи малко. Сега тук дали ще му се качме. Ето и задните части. Има ли бебенце вътре? Яренца. Яренца. Малки яренца. Добре, има много як бас става, бе. Я виж какво ми прави врата.
Зуиеле коза. Още малко ще падна на страни. Ей, не! И сега ще се фърля оттам. Ето там отгоре. Ето ми е баш задник. Опашката. Как се мята? Ти малко ти. Ган. Чай да знам. Или да се фърля от тука. Не, тука не е интересно. Опа, има човек. Дие. Бам! Вижте го. Еба си якото. В перката. Жалко. Защото сега сме ние наред. Ей, как ще се проснеме. Точно в тази. Бъгнах. Не бъгнах. Добре ли си, козъл? Тук ще се чупи главата да бие. Блъска. Добре, сега тук ще блъскаме. Много мощно. И това е мощно. И сега... Сега ще го босиме това, вижте та. От тъпотия няма какво да ви кажем и затова ги правим тия неща. Мога пуснем език. Ето го. Нашия език. Премазваме камион. Еле, хора. Направо ме забуде. Ме забуде. Това ме забуде в камъка. Забуде. Не знам, аз какво казах. Бобка е направи някой клип, бе. Гледайте, прав! Човека го изгу... иска сами с езика, май. Не. Ще се кача в това корито. Чакайте, че много съм скоклив. Тук е някакви контейнери виждам. Добре, излизаме. И сега... Вижте колко съм добър. За първи път игра. Ел, тук го обърках. Айде! Това не стана. Ето, гледай. Хоп! Майстор! И сега! Motherfucker! Motherfucker! Son for beach! Козичке! Motherfucker, бе! Цъш капра! Цъш капра! Motherfucker, човек! Падах по очи. Това го правя всеки ден. Гледайте сега. За малко ще бъсна с газа на това. Да.
Босна с гъза в колата, с гъза. Motherfucker. Еба си яката фест. Так. Ще те пусна по бързалката. Право в аквапарк. Мама, да фака. За какво е? Тук може да се качим, бе. Право топчите! Не, това клипче не трябва да го гледат деца под 16 години. Ай, не на 18, на 16. И сега от тука. Хоп. Пуснахме се по парзалките, хора. Чупа! Чу! Малко на забавен кадан да гледаме нашите козичка. Що нямаше някой камион тука? Дие! Изхвърлиме! Езика си отлеви. Не в ухата. Това... Чакайте сега, хора, да спреме това. Ето, чупиме стъкло с главата си. Много сме мощни. И това ще бъде за днеска. този клип. Ще прави още. Това е първата част на клипа. Ето този монах ще го пракнем. Имаш ли препарат? Искам препарат за пиене. А ти? А ти? Малко ти. Ето ми бъгне главата в кош. Какво стана? Гледайте сега. Шпация. Излита и... Ето го съдята. Ето го съдята. Задника, човек. По задник. Тън. По глава. Мощно. Ударни тира и ще спреме, хора. Направо ни залепи. И това е, хора. Айде, чао ви.